Здравейте, приятели на водните лилии и водните растения. Природолюбители. В момента ви показвам един от цветовете, което усилено продължава да цъфти на 23 септември 2023 година. Този жълт цвят е нещо ново за нас. Нещо, което ни радва, което ни пълни очите, пълни сърцата с много красота и много любов. Показвам ви го, защото повечето цветове вече спират да цъфтат. Реално гласът се за зимата. Докато жълтото е с леко нюанс на кайсия, на нюанс на брасково долу, продължава да цъфти и толкова много пъпки е заложила, ето отдолу, толкова много пъпки е заложила, с които ще продължи и да цъфти до късна есен. Докато паднат първите температури под 0 градуса. Днес в Плевен е прекрасно време, от 26-27 градуса. Подухва вятър, в момента е облачно, няма много слънце и това време нас не зарежда и е приятно за снимане и да се радваме на тези красоти, които показвам. Благодаря за вниманието. Фермата за водни лилии в град